Това място разказва за Параклис, който съществувал още по времето на траките, който обединявал местните родопчани и им помагал да съхранят своята вяра и здравия родопски дух. По-късно, по времето на турското робство, тази местност се нарича на Свети Георги и преименувана на Гергия. И така носи името си до днес. И Параклисът с времето се разрушил. Хората, населявали тези земи, са вярвали, че това е свещено място. И до днес се носи легенда, че останките на Свети Георги се намират тук. Изпитвам голяма гордост този ден, в който ще открием Параклис Свети Георги, възстановен с подкрепата на всички вас, с инициатива от страна на Сдружение Родопски хайдути и благодарение на зрители, които откликнаха на нашия апел. Нека в днешния ден си обещаем, че винаги ще бъдем заедно, че децата и внуците ни ще продължат традициите и ще почитат родовата памет. Това е нашия съвет за поколенията. Бъдете живи и здрави. Моля господин Сашо Филев, ако обича да дойде, той е един от главните ни спонсори. Господин Ранжиров. Нека не забравяме и огромния труд, който положиха нашите майстори. Благодарение на златните им ръце това всичко се е постигнало. От името на всички жители на селото искам да им благодаря. Стефан Хаджийчев е първият и един от майсторите. Следващия е Севдалин Даскалов. И не на последно място, господин Атанас Жанов. Първо искам да благодаря от името на Сдружение Родопски хайдути, че има толкова хора днес на това свято място. Да благодаря на всички тези 50 човека, може и над 50 човека да са, които са помогнали дори с лев, с два за изграждането на този прекрасен храм на Българщината Свети Георги. Искрени благодарности към господин Сашо Филев, към Севдалин, към кметицата на село Дряново, към всички, които взехте участие тук в този строеж. Всички знаете какво беше това място преди няколко месеца. Тук дори нямаше и път, имаше само едни войни, които седат в незапомнени времена. Аз се надявам, че нашите инициативи са стигнали до вас. Искам да знаете, че всеки един от вас е нашето сдружение. Нашата цел на сдружението е да проповядваме идеята за българщината. Независимо кой от коя партия и кой за какво се бори, ние трябва да си останем българи и да си успяваме нашето си родното бащино. А на тези, които се опитват да посягат по някакъв начин, да знаят, че ще срещат нашия отпор. Защото ние всички сме родени на тази земя и тук ще си отидем. Благодаря на комитетите Родолюбие, на Национално дружество Традиция с клоновете Пловдив, Нова, Стара Загора и всички, които са тук, не мога да видя сега. Искам да знаете, че без вас ние не можем да направим нищо. И винаги, когато имате нужда, ние ще бъдем на среща. Да живее България и бъдете здрави! Благословен е нашия Бог сега всякога и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смерти о смерть поправ, и сущи во гробе живот даровав. На Господа се помолим. Боже, святи, крепки, свети, безсмертни, помилуй нас. Да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас, на всички Божи раби, които стоят тук и присъстват на това благословение. На Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода, за силата благодата на Светия Дух. На Господа се помолим.
Спаси и благослови всички, които се потрудиха, Господи, да се изгради този Дом Божий, този параклис посветен в чест на свети Георги Победоносец. Запази тях и чадата им. Амин. И всички организации и родолюбиви комитети. Амин. Спаси и благослови всички, Господи, които днес присъстват тук на това тържество. Амин. Спаси и благослови всички, които търсят Твоята небесна помощ. Амин. Мир на всички, да преклоним нашите глави пред Господа. Господи Боже наш, който се кръсти в река Йордан, освети водата, изпрати Твоето благословение, освети тази вода, да бъде за здраве, за спасение, за освещение, за благословение, да се осветят иконите, да се благослови курбан на храната и всички тези хора, които стоят тук с нас и си молят и техните домове, защото е свято името Ти сега всякога и во веки веков. Амин. Уважаеми брати и сестри, уважаеми родолюбиви българи, това, което сте направили тук, на това високо и осветено от Божията светлина място, посветено на свети Георги Победоносец, вие възраждате духа на нашите прадеди, които са сияли със силна вяра в Бога и техните души някъде от небесата съзерцават вашия подвиг, вашия духовен и физически труд, който сте приложили тук. Божият закрилник свети Георги Победоносец е бил закрилник и от векове на това свято място. Затова и самата местност носи неговото име. На тези стари основи да възникнете Дом Божий, посветен на свети Георги Победоносец. Нека да молим милостивия Господ Бог да ви дава и на вас победи във всички отговорни, родолюбиви начинания, да дарува здраве и спасение, да укрепи вярата и на възрастните, и на чадата, малките дечица, и на големите, да ни въоръжи невидимо със своя щит, със своята броня, със своите непобедими обуща и със своето непобедимо копие. И нека тази вътрешна духовна сила, която ще получим и от него, да ни укрепи и занапред. Нека това свято място да бъде отворено за поклонение винаги тогава, който минава или пък който с далечен поглед протяга мислено ръцете си да получи подкрепа и благословение от този Божий угодник. Нека това място да стане живо на живия Бог. Да ви пази и съхрани свети Георги Победоносец, да запазите и съхраните вярата си за напред и през вековете. Защото в този глобален свят, когато големите народи ще се опитат да прегърнат и да погълнат малките, единственото нещо, което може да ни съхрани, това е вярата, традициите и всичко, което сме наследили и което ни различава от другите народи. А нашия народ е със славно минало, със силна вяра, с велики победи, с големи царства и велики царе и велики личности. Спаси Господи, люби Твоя и благослови достоянието е, победи православному българскому народу, а съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи,